Битката за Панагюрище ще ви представя по книгата на Петър Карапетров, псевдоним Черновежд, кратко описание на Панагюрското въстание, издадено още 1892 година. И разбира се, кадри от възстановката Мъжество и саможертва, организирана от местния клуб Традиция. Да започваме. На 26 април в Стрелча се събира редовна войска от Пловдив и Пазарджик, наброяваща около 4000 души, аскер, водена от Хафъз паша, Адил паша и Селими паша. След разказите на стрелчанските турци, че били нападнати от въстаници и московци, турците не нападат веднага, а пращат 2 писма до панагюрци да се предадат. Но Бобеков скъсва и 2 писма и отговор не е пратен на изедника. Тъй като униформите били шити по модела на първата българска легия и местните ги оприличавали на сърби и московци. Затова и турците изпращат разузнавателен отряд от 50-60 души конница срещу въстаниците да проверят дали има засада по пътя за Панагюрище. Така османците попадат на позицията на Бобеков и Соколов при Черяшка река и Петлова нива и започва престрелка, в която падат 3 турци и конницата бяга. Огън от засада открива по тях стотника Стоян Пъков и така ги отблъсква. Вечерта завалява силен дъжд и въстаниците напускат Петлова могила и се връщат в Панагюрище. Остават на позиция въпреки дъжда да пазят Павел Бобиков и Стоян Пъков. А на 27 април Иван Соколов се връща с 312 души въстаници да подкрепи позицията. И тогава турците ги нападат и на двете позиции. След като ги удържат 3 часа, нашите се принудени да отстъпят към Балабановата кория. Захар Стоянов пише как турците разкриват, че насреща им са слабо въоръжени въстаници, а не сръбски и руски части. Лесно узнали те оставените по земята хартиени фишеци и валчести съчми, а не куршуми с гилза. Узнали, че срещу тях са въстаници с шишанета. И така на 28 април въстаниците са на Балабановата кория, като Иван Соколов е взел подкрепение от още 400 човека, но тогава боеве не се водят, а на 29 април вали силен дъжд цял ден и ги атакува аскер с пълната сила от 4000 души редовна войска и 300 човека конница, всички с модерни оръжия. Въстаниците с пушки имат клийки, които не могат да стрелят, ако са намокрени. Въпреки това, те отдържат османската армия и башибузика цял ден. При тази първа атака, подценявайки въстаниците, около 200 души аскер паднали на окопите между, които и няколко юзбаши. На 29 април се връща с отряда си Иван Орчо на помощ на Панагюрище. На 30 април защитниците тъмнината на нощта се оттеглят всичките 600 човека незабелязано към позициите над Панагюрище на Каменица, Света Петка и връх Кукла. Покоряни битката за Кукла очакват атаките на турската войска. Те се бият като левове и никой не даде повод за бягане при неравната борба, а всяко от тях се биеше, докато те го хванат в ръце и го убият. Нещо, което са признали и самите турци и са го изповядвали после, и никой от комитите не се е предал сам. Турците се разделят на 3 отряда след тази атака. Един за Кукла, един за Каменица и Манево Бърдо и един от север ги обграждат града. През това време Орчо войвода е пратен от Каменица да нападне турците в тила, за да ги отблъсне от позицията на Кукла. Отряда на Орчо са 400 души, между които и Бобеков и Манчо Манев. Нападат турците от запад и там се бият с тяхната конница и Селими паша, но са разбити и задължени да бягат по горите. Така Иван Орчо, Павел Бобеков и Манчо Манев достигат до Копривчица, където с хитрост освобождават апостолите от плен и бягат в Балкана. Но да се върнем в Панагюрище. На драголинските окопи въстаниците стрелят и не отстъпват. Доде турците им влезли в хендеците и се заловили за гушите. Георги Джолов пък се укрепва до един плет и натръшкал няколко гаджали в засада. Турците го наричат първото укрепление. Боевете при Панагюрище продължили няколко часа, а през това време населението бяга посока село Мечка, Оборище и се укрива в местността Разлатица. Към редовната войска от Златица се е присъединило около 5000 души башибозу, комаци, цигани и черкези и, идвайки от запад,
подкрепят Аскера и нападат към последната позиция на Манево Бърдо, където боя е най-ожесточен. Така, атакувани от три страни, след обед османската войска разбива защитниците. Изведнъж отеква тревожен вик. Турците трупиха през Манево Бърдо, да ги спрем! Спасявайте жените и децата! Жени, бягайте от тук! Крийте се някъде! И нахлува в селото и започва с убийствата, грабежите и палежите. Който не е успял да избяга гората без разлика на по-възраст, бил посичан. Въстаниците от окопите на Каменица и Бърдото се изтеглят заедно с мъртво население към развалките, останали да покрият отстъплението много от смелите защитници на града, като Рад Клисарят, заедно с стотника Стоян Пъков, се затваря в дома на Делчо Хаджи Симеонов. Накрая се принудили да подпалят къщата от разстояние 100-полен обстрел. Така Рад Клисаря и Стоян Пъков отвличат вниманието на войската, за да се спасят панагюрските жители от селото. Въстаниците продължават съпротивата из борищата, през куршумците, по улици и стокаци се ничкат на вечен цел, спасяване на безпомощното мирно население. Рад Тусчийски, Клисаря и Стоян Пъков успяват да избягат от обсадата и спасяват жителите на Долна махала, местността Бистрено дъно, и ги пазят там 10 дни. След като са разкрити, побягват към Пловдив, но там войската ги застига и са убити. Чрез своята жертва смелите защитници сприели армията до къщата на Хаджи Симеонов. И това казва за тях Хафъз Паша. Ако тия комити имаха 20 души такива юнаци, то ние не можехме да влезе така лесно в това московско село. Паметник на страшните кланета в Панагюрище е достигнал до нас е Дудиковата къща. Когато нахува башибозука в града, в къщата се укриват жени, старци и деца. Тук Петър Щърбанов, за да не попадне жив в ръцете на турците, се самоубива, като неговите предсмъртни думи са: "Важното е, че България ще живее." Паметен знак бележи имената на загиналите в този дом. А кръвта на Петър Дудеков и досега личи върху дървеното вътрешно стълбище. Тук зад нас е монумента на Манево Бърдо, където са се водили битките при Панагюрище. Нито един панагюрец не се е предал на османците. Нито един. Всички геройски са защитили свободата си, което получават 2 години по-късно, и съм сигурен, че са я видяли горе от небето.